В днешния час по технология и предприемачество ще поговорим за семейството и по-точно за неговите нужди и желания. Всяко семейство има нужда от някои неща и в същото време той има желания, има мечти, които да осъществи. Най-важното, най-необходимото за едно семейство, това са домът, храната и облеклото. Хайде да видим дали можем без тях. Можем ли без дом? Разбира се, че не можем. Трябва да имаме топъл и уютен дом, в който да се прибираме, когато сме били на училище или пък сме били на игра. Затова всяко семейство има нужда от дом, в който да се съберат вечер, да поиграят, ето както това семейство, да поиграят на домино, да си поговорят, да вечерят, да си легнат след това, да спят. Да видим дали може без храна. Я погледнете тук. Може ли едно семейство без храна? Разбира се, че не може. Как така без храна? За да сме здрави, за да сме живи, ние се нуждаем от храна. Затова винаги в нашите домове най-важно място може би заема храната. Освен топлина и уют, в семейството трябва да има и достатъчно при това каква храна. Храна, която е полезна за всички. Вижте какво има на масата. Има плодове, разбира се, има и хляб. Има и други интересни неща в хладилника, които са необходими. Това най-вероятно е кисело мляко. Да, защото всеки се нуждае и от здравословна и питателна храна, а млякото е едно от тях. Тук сигурно майката е приготвила много хубава и вкусна храна, вкусно ядене, което всички обичат. Това тук ми прилича на мен на кашкавал. Може пък и сиренце да е, ама на кашкавал ми прилича на мен. А тук, вероятно, майката е поставила различни зеленчуци, които по някакъв начин след това ще приготви от тях едно вкусно ядене. Другото, от което има нужда семейството, това е облеклото. Ето вижте тук в гардероба има дрехи, които са за всички сезони. Има дрехи, които ще облечем през зимата, през лятото, през пролетта. Дрехи, с които да стоим в къщи, по-леки, по-удобни. Има и такива, с които излизаме сред обществото. Ходим на училище, мама и тати ходят на работа. Те са, разбира се, нови, хубави. Също трябва да са удобни, но преди всичко трябва да са чисти, здрави. Не можем да тръгнем с някои развлачени или скъсани дрехи. Ако вкъщи можем да сложим, примерно, да речем кое е, панталончето да е малко изтъркано, с дупка по зашито, сред обществото не е добре да излезем с такива дрехи. От какво друго се нуждае едно семейство? Вижте какво табло са си направили децата от един клас. Ето това са нашите нужди. Облекло, храна, дом. А какви са нашите желания? Всеки иска да получава подаръци, компютри, иска да има кола, иска да има телевизор, иска да отиде на екскурзия. Това, виждате ли тази рисунка? Това е кулата в Париж. Ето, това детенце сигурно иска да отиде на екскурзия до Париж. Тук има телефон, има колело, някой си е пожелал колело, друг пък си е пожелал красива рокля, китара, изобщо най-различни. Ето тук някой пък е пожелал да отиде далече на топло, на самотен остров някъде на морето. Ние сме на морето, нашите желания едва ли са да ходим чак на някой остров, но също пък не. Тук пък някой иска да отиде, вижте, да излезе в космоса, да се разхожда в космоса. А тук едно детенце вероятно иска домашен любимец и затова е нарисувало едно котенце. Всичко това
всичко това, няма да едно по едно да говоря за тях, всичко това са нашите желания. Вижте, тук има дори самолет, някой иска да лети с самолет. Това са нашите желания. Без тях ние можем, но не можем без нашите нужди. Ето тук виждате, всяко семейство има свои мечти, желания, любими занимания. Ето едно семейство, което е на разходка в планината. Друго семейство, което е отишло на танци. Това също са любими занимания, наши желания. Без тях ние можем, но без това, което ни е необходимо, не можем. Ето тук някой е отишъл на кино. Това също е наше любимо занимание, наше желание. А тук татко и синчето са построили, вижте какъв красив замък. Това също е любимо занимание. Каква е нашата задача за този час? Ще си направим ето такава рамка за снимки. Отворете в приложението и намерете приложение 11 и 12. Много внимателно ги изрежете. Сгънете така, както е показано, преганете както е показано. Припомням, режем по права непрекъсната линия, прегъваме там, където имаме пунктирна линия с чертички или с точки. Изрежете ги, сглобете ги, а след това направете снимка и я пуснете, за да видя какво сте изработили. Работете много внимателно и много, много, много прецизно. Украсете вашата рамка, нека да стане красива. Виждате, там има различни елементи, с които бихте могли да сложите по ваше усмотрение. Някъде може да сложите и снимка на вашето семейство вътре в самата рамка. А след това не забравяйте да направите снимка на вашето изделие и да ми я изпратите. Очаквам вашата работа. И следва среща с госпожа Добрева. Аз ви пожелавам приятен ден. Пожелавам ви и спорна работа след обяд.